Господи, чуй молитвата ми. Послушай молбата ми по Твоята истина. Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми. Принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите. И отпадна в мен духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце. Душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи. Духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да не се уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове. Към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда, избави от напаст душата ми. И по Твоята милост, изтреби враговете ми и погуби всички, които огнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб.